тръгват. Хайде! Хайде, Геро! И Фани явно не различава цветовете, защото това не е синьо, това е черно. Да, Фанче. И да видим още далтонисти. Добре, познайте цвета, на който сте. На кой цвят сте в момента? На синьо? Не, махнете си оранжевите очила и ще видите, че е черно. О! И Геро смело подхожда. Уху! Гросе черна! Ето ги нашите смелчаци. Шмелчачи. Някакво торпедо профуча покрай нас. Давай, Машко! И изтребител Панислава. Сега някой трябва да бута. Най-вече Геро. Ай, Геро, бутай, бутай. Бутане му е майката, тук не се спира. Ама кой да ти каже? Нашите момичета купичета извърчаха. Страхотно е. И най-страхотното е, че няма хора. Снегът скърца от ските. А глад мори добитъка. И този тунел сега там какво? Не работи или работи? Черният тунел. Geschlossen, gesperrt, ja, nein. Що бе, светят лампи вътре? Би трябвало да работи. Мисля да ги питаме господата. Може се пази. Айде, нашите Геров идва. Да, айде, газ! Дай се засилвай към кабинката да не буташ. Айде, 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 айде. Оп! Оп! Айде! Чуп! Така сме ескьорите, минаваме покрай бордистите, като край пътни знаци. Който се гледа, не си гледа. Еми да, от това идеята. Тук дамите малко се залигават накрая. Кара.